Здравейте, уважаеми зрители, вие с предаването конкретно, YouTube каналът е на Поглед Инфо, аз съм Георги Стамбулиев. Уважаеми зрители, мина срещата на лидерите на икономическия форум в Давос. Някои от нещата, които се случиха там, ги разбрахме, други не. Специално внимание беше отделено на икономическият форум на Световната здравна организация и по-скоро на предстоящата, все още неопределена, пандемия Хикс. Заради тази пандемия предстои да бъде подписано споразумение между всички страни членки на Световната здравна организация. Както знаем, много често дяволът се крие в детайлите. Детайли има и в това споразумение. За да разберем малко повече и да се подготвим с надеждата и да предотвратим някои от нещата, които са вписани в това споразумение, днес ще поговорим с доцент Мунгаров и с господин Румен Петков, председател на политическа партия АБВ, която е част от коалиция Левицата. Здравейте, добре дошли. Доцент Мунгаров, преди няколко месеца главният секретар на Световната здравна организация обяви, че пандемията от COVID е приключила. Същевременно обаче ние продължаваме да закупуваме ваксини. На какво се дължи това? Изобщо ще ги ползваме ли? Не, няма как да ги ползваме, защото това заболяване COVID-19 в този вид, в който беше преди 2-3 години, на практика приключи. Но това, което се казва е, че за тази болест Хикс, която още няма, не се знае от какво се причинява, за нея ще бъдат създавани ваксини в рамките на 100 дни. Възможно ли? Това е невъзможно. Това е все едно да ви лекува лекар, който е завършил за една година с изкуствен интелект, може би. Нали? За се... Една ваксина може да се конструира за 100 дни, за 2-3 месеца, както това се случи по времето на COVID, но това е най-малката част от създаването на една ваксина. Там истинската работа е в клиничните изпитвания, които отнемат години. Но нормалният срок да се създаде една ваксина е 10, 15, 20 години. Тоест няма как, нали, ваксина да бъде създадена. Тя може да бъде направена, обаче ако тази ваксина ще се прилага на милиони, милиарди хора, на които няма нищо, защото ваксините имат предпазно действие. Те се подправят на хора, които са, които са здрави, за да не се разболеят. Т.е. на тия хора ние ще правим нещо, което е неизпитано. Но то ще бъде създадено за 100 дни. Има договори. Тия договори са железни. Казахте ни, ще правим нещо, което е неизпитано. Не се ли случи точно това с COVID? Преди няколко месеца говорихме и изхода в момента започваме да го виждаме с повишената допълнителна смъртност. И то най-вече на хора между 30 и 60 годишна възраст. В тези държави, които имат най-високо вакцинално покритие, има най-висока допълнителна смъртност. И то сред тия хора, които са в разцвета на силите си. Добре. Ние за щастие сме с отрицателна допълнителна смъртност. А то е пряко свързано с това, че нямаше вакцинационна. Няма с какво друго да е. Нали? Защото ако действително това се дължеше на COVID-а, би трябвало там, където са вакцинирани най-много, да са най-малко засегнати от COVID-а и да имат най-ниска допълнителна смъртност. Само че не е така. Там, където бяха най-силно вакцинирани, имат най-висока допълнителна смъртност. Ние с съседите ни от север и още няколко като нас такива хора от нашата по-непослушни, които са по-непослушни, по-такива, които все още имат спомени от соца, имат в момента най-ниска допълнителна смъртност. Добре, да се върнем на тази зараза Хикс. Ние сме гледали много филми по този повод. Те сякаш изглеждат по-реални от това, което в момента ни представя Световната здравна организация. Действителността винаги надхвърля въображението. Не съм го казал аз. Това е едно плашило, което се размахва от Световния икономически форум. Нещо като приказката за Турбалан, за който всички знаят, че живее в гората, че е много страшен, че еде деца, особено ти, които не си изяждат закуските, да не са послушни, които не се прибират рано в къщи. Никой не го е виждал, но той съществува и трябва да се пазим от него, да се страхуваме най-важно.
Аз мисля, че причината за размахването на това плашило точно сега е, че през месец май предстои да се подпише световното пандемично споразумение за СЗО, според което всички страни, които са го подписали, за тях указанията, които дава СЗО, ще станат задължителни. И в повечето от тези страни, както и нашата, ние само преди 2 години променихме закона за здравето и според новия променен закон, вече министъра на здравеопазването може еднолично да въвежда извънредна епидемична обстановка, това, което по време на COVID-а стана с решение на парламента. И всъщност СЗО дава на указания, те са задължителни за всички, които са подписали това споразумение и съответно се изпълняват и цялата тази дивотия, всичките тези локдауни, сертификати, затворени граници, ловити в найлони пейки по парковете и всички тези дивотии могат да станат само с едно нареждане на СЗО. Като СЗО е на практика една неправителствена организация, в която членуват близо 140 няколко държави, като само 20% от нейния бюджет идва от вноските на тези държави. Но останалите 80% идват от частни фондации, частни лица, дарители, хора, които никой не знае какви са. Всъщност, неизвестно е какви са, но на практика всички държави, които подпишат това международно пандемично споразумение, ще дадат суверенитета си в ръцете на СЗО. И всички нареждания на тази неправителствена организация, зад която стои неизвестно кой, ще станат задължителни за националните държави. Господин Петков, възможно ли това да се случи? Видяхме какво стана по време на пандемията от COVID. Тогава решенията се взимаха на държавно ниво, а сега наднационално? Аз мисля, че ние забравихме като общество в България, в Европа, вероятно и в световен мащаб, какво се случи. Но да започнем от там, че вече Световната здравна организация е легитимирана като бизнес структура. Тя участва с отделен панел на Световния икономически форум в Давос. И това е крещящо нагло от гледна точка на съдържанието и смисъла, с който е създадена СЗО. Тя е легитимирана като бизнес структура, отстояваща бизнес интереси и реализираща сериозни бизнес начинания. Какво се случи? Случи се това, че ние, България, платихме 500 милиона и повече за ваксини. Купихме си 17 милиона ваксини, от тях около 5 милиона сме употребили, около 3,5 милиона сме дарили. Всичко останало е унищожено или подлежи на унищожаване. Което също струва пари. Което унищожаване, съвършено правилно отбелязвате, също струва пари. Никой в българския парламент не се безпокои от това. Края на миналата година Политико направи едно изследване в европейски мащаб. Най-занижените оценки са, че държавите членки на Европейския съюз са унищожили ваксини на стойност повече от 4 милиарда евро. Това е огромна пара. Никой в Европарламента не се притеснява от тази корупционна схема, станала известна на цяла Европа, на цял свят, фон дер Лайен, дискретните разговори на саме с една от фирмите, участието на мъжа и в една от фирмите. Нито един евродепутат не попита тези 4 милиарда. В крайна сметка, защо трябваше ние да ги потрошим под бруталния натиск на Европейската комисия? Защото Европейската комисия си присвои правото да подпише договор с производителите и да ни разпредели ваксините. Нито един български депутат, да, къс живот на няколко парламента, не попита защо българското правителство не се противопостави и не защити националния интерес.
Доцент Магъров много по-добре от мене може да коментира последствията от вакцинирането и повишаването на смъртността, заболеваемостта, сърдечни заболявания, заболявания на белия дроб и тъй нататък. Но това е факта от предишната обявена от СЗО пандемия, действията на националните правителства под натиска на Европейската комисия най-вече и мълчаливото съучастие на Европарламент. Това, което казва доцент Мангъров като краткосрочна и средносрочна перспектива, всъщност е най-голямото престъпление, което някой е планирал в здравеопазването след концентрационните лагери. Защото да лишиш националните правителства от правомощия, аз не съм чул някой в Европа да си иска правомощията. Това е самолишаване от суверенитет, но да си присвоиш една бизнес структура, да определя стъпките и действията в здравеопазването на страните, които се ангажирали с някакъв документ, това е изключително безумие и българският парламент трябва да се противопостави, както и в следващия Европарламент българските евродепутати трябва да отстояват възможността ние да имаме своя национална политика и да се самозащитим, защото аз казвам половин милиард сега български лева за ваксини, които унищожаваме и ще платим и унищожаването, то още не е ясно, но трябва да сме наясно, че тези минимум 4 милиарда евро, които сме потрошили, ще са нищо при положение, че така мащабно започнаха облъчване и подготовка на общественото мнение, за което доцент Мангъров много деликатно и много внимателно се изрази. Някои от пробилите информации декларират, че Европейската комисия е поела ангажимент с някои от производителите на ваксини срещу COVID, че ние ще купуваме ваксини до 2027 година. И ако това е така, и страните членки, депутатите в Европарламента си мълчат и Европрокуратурата си мълчи, ние трябва да се замислим на къде отива тази Европа, защото тази Европа с тази Европейска комисия очевидно върви срещу нашите интереси. Като елемент от задължителната перспектива при подписване на такъв документ и ангажиране на страната ни, защото очевидно е, че тенденцията е целият Европейски съюз да подпише този документ за пандемичните действия и овластяването на министрите. Министрите ще бъдат задължени по една или друга причина и начин. Но, ако да приемем, че България все пак излъчи правителство, което няма да допусне предоставянето на нашия суверенитет или заграбването на нашия суверенитет от СЗО, инструментите за притискане на страната са жестоки. Ще се забрани пътуването в чужбина на хора, които не са изпълнили такива условия, т.е. не са се вакцинирали. Ще се забрани влизането на територията на страните членки или на други страни на хора, които не са вакцинирани, хора, които не отговарят на определение. Т.е. принудата ще извърви един необратим път, който ще бъде, повтарям още веднъж и се надявам да бъда правилно разбран. Удар сравним само с концентрационните лагери и газовите камери. Добре, нека да го погледнем от политическата гледна точка. Да речем, че в момента имаме правителство, което е пряко свързано с Световната здравна организация, неправителствена, надправителствена организация, която в момента се разбират и подписват. Утре, или примерно след година-две, идва друго правителство, друга вълна като цяло геополитическа в света. Тогава в един момент се появява заразата Хикс. И това би могло да се използва и като политически инструмент и ограничаване на социо-икономическите връзки между държавите. Така ли да го разберем? Доцент Мангъров го каза много деликатно. Договорите са железни. Договорите са железни. Да, това е абсолютно по същия начин, както и с глобалното затопляне, с въглеродните емисии. Ако вие не си затворите централите, ние няма да си играем с вас, няма да търгуваме, няма да... Просто вие сте аутсайдери. Но така беше преди години с озоновата. Да, същото нещо беше с озоновата дупка, с глобалното затопляне, с това. Това са същия вид такива глобалистични хватки, с които се контролира населението. Аз не знам дали, вие си давате сметка с каква лекота очертахте трите фази. Значи ние суверенитета се отказваме, даваме го на една неправителствена и със завидна лекота всъщност казахте простичката истина. Надправителствена организация. Точка. Когато ние дадем инструмент
в ръцете на организация, която се финансира по незнайно какъв начин, върху която ние, страните членки, нямаме контрол върху начина на работа, начина на финансиране, възлагането на задачи, произвеждането на политики, тя действително се превръща в надправителствена организация, която безконтролно издава разпоредителски заповеди върху отделните страни членки. И това, което и доцент Магиров каза, договорите са железни. Ще ни съсипят да плащаме при едно разумно правителство, което би решило да изтегли страната. Другото, което се каза там, е, че всъщност изкуственият интелект много достоверно може да определи кой ще спечели едни избори, това го каза този Клаус Шварб. Следователно няма нужда да се провеждат избори, защото изкуственият интелект ще каже, нали, кой ще спечели. И, да, както преди е казал един с мустаци, когато изборите са добре организирани, няма нужда от избори. Така е. Всъщност думите на господин Шварб сякаш отричаха досегашната система за гласуване. Не само заради изкуствения интелект, а явно и заради подобни организации, които изземат функциите на държавата, на суверенната държава. Въпросът е, нека да не казвам имена, но кои са тези организации и каква е основната им идея да го правят, според вас? Основната идея е за пари. Това са медицински интереси. Не случайно тези медицински в кавички въпроси се разглеждат на Световен икономически форум. Тук здравето е само претекст. Нещо, с което да се оправдаят всички тези мерки, всички тези огромни печалби, които... Това е бизнес. Да, а здравето, т.е. самосъхранението на хората, всъщност е един от основните мотиватори да се съгласят на нещо. Какво се прави за здравето? Вие си помислите нещо друго. Там здравето е всичко, там не става дума за пари, не става дума за бизнес, там става дума за грижа за човека, да спасяваме животи и така. Дали си даваме сметка как форума като цяло, включително идеята, че гласуването става излишно, защото изкуственият интелект е много по-организиран от нас, обикновените и оставащи се по-малко нормални хора, как другия панел, свързан с предстоящото явление Хикс, как услужливо бяха отразени в България, в цяла Европа, в цял свят. Тоест, бележката на доцент Мангъров става дума за пари, пари, които гарантират власт и власт, която връща пари. Не се ли противопоставим Европа на това нещо, ние в България на това нещо, ние ще отидем много, много по-назад и по-зле от там, откъдето тръгнахме преди 35 години. Да, на този форум много неща бяха спестени като събития на българската публика, предполагам и не само на българската. Въпросът е, казахте, противопоставяне. Как можем ние да се противопоставим на подобно нещо? Като не е забранено гласуването с гласуване, с правене на политики с разум. Ние на някои от нашите медии няма как да се противопоставим, защото те обслужват цяло чужди интереси. Там има забранителни списъци, там има забранени теми, там има насаждани откровени лъжи, неистини, манипулации, изкривявания. Тоест тази работа, която трябва да се върши от човек на човек и от врата на врата, тя не може да бъде подменена в случая. Ние допуснахме нейната подмяна преди 8-10 години, ние Европа, нямам предвид само ние България, и виждаме днес резултата. Но сега, ако ние не се организираме и не се противопоставим срещу предоставянето, доброволното, ангажираното, политически гарантираното днес предоставяне на суверенитет и срещу заграбването на нашия суверенитет, ние трябва да се дадем сметка, че тази 1300 годишна история ще изчезне барабар с нас като последно поколение. И цялата цивилизация. Само, че да си мислим, че чрез гласуване, чрез тези неща ще се направи нещо, виждате по време на изборите, през есента, натиска за машинно гласуване беше огромен. Сега, като се отварят протоколите за изборите в София, се вижда, че 80% и то най-вече тия, които са машинни, са погрешни. Тоест, меко казано. Меко казано, да. Да. Нали, тоест... Първата стъпка към определяне на изборния резултат от изкуствения интелект в София е направена. Да, да. Уви, само че не беше избран естествен такъв. Доцент Мангъров, понеже
Част от нещата, които казваме в момента, са неща, които трудно биха пробили, нека така да го кажа, в официалните медии. Има няколко независими сайта, няколко независими журналиста, които говорят с фактите, които вие излагате, но в крайна сметка нямат легитимацията на националните медии. Предлагам да се върнем малко по-назад към пандемията. Тогава вие говорихте, вие бяхте черната овца на това, което се случи тогава. Фактите няколко години по-късно са на лице. Смятате ли, че това, което не проповядвахте, но излагахте като тези, се оказа вярно? Не съм аз, който ще каже, хората могат сами, тези, които като гледат, виждат и като виждат, мислят, могат сами да направят своите изводи, но това, което аз пропуснах да кажа, че това, което ние не можем да се борим с тези глобалистични структури, с техните методи, защото техните методи са в техните ръце. Това, което ние можем да направим, е евентуално да излезем от сезон. Нищо друго не може да направим. Излезем от Световната здравна организация. Да, както направиха Съединените щати по времето на Трамп. И първото нещо, което направи президента Байден, когато се върна, да вкара отново САЩ в сезон. Първото нещо, което направи, да го върна. Това е много интересно. Значи, освен че имаме проблем, всъщност ние имаме и решение, което е изключително просто. Това е макар и много така примитивно решение, но там е това световно пандемично споразумение, то е няколко стотин страници. Важните неща в него са 2-3 страници, които никой няма да прочете или ако ги прочете, надали ще ги асимилира. И дори каквото и да правим, там няма управие. Там единственото нещо, което ние можем да направим за момента, е да се махнем от СЕЗО. Аз бих добавил към това, което доцент Мангаров казва за оценка на случилото се по време на цялата обявена COVID-пандемия. Още две неща. Фактите и числата. Говоренето на истината понякога е трудно занимание. На него му струва участието в университета. Освободиха го. Ние не бива да задължаваме хората да възприемат истината, такава, която я виждаме ние, но трябва да се опитваме да я обясняваме и да не спираме. Вие казвате легитимността на големите медии, на малките, на средните. Легитимността на човека е по-важна и легитимността на факта. Защото ако ние продължаваме да забравяме половин милиард, който ние с аудиторията платихме, и че две трети от ваксините, които купихме, са за унищожаване, една част вече унищожени. Ние, Европа, 4 милиарда евро. Това не бива да спираме и да искаме отговорност от нашите евродепутати, които са мълчаливи съучастници в цялата тази грозна, убийствена за Европа стъпка и действие на комисията. Значи тогава всеки от нас ще бъде част от това послушание. Излизането от Световната здравна организация трябва да се предшества от ясно ангажиране за разследване на нейните действия. За разследване на технологията на финансиране. И това не само в България, всички европейски страни. Ами ние за какво сме член на Европейския съюз? Като тук трябва да се каже, че тези 4 милиарда са само за унищожените ваксини. Само да, Pfizer реализира над 100 милиарда чиста печалба от цялата операция. Добре, но главният секретар на Световната здравна организация каза, че всъщност тези печалби се инвестират в нови лаборатории за развитието на нови кадри, които да успеят по-бързо да реагират срещу пандемията или срещу болестта Хикс. Да. Просто това е бизнес. Бизнесът се само възпроизвежда. Да. Просто бизнесът създава бизнес. А здравето и съдбата на хората се превърне в бизнес. Медицината в момента, специално в нашата държава, е най-големия бизнес. Нашата здравна каса за тази година има бюджет 8 милиарда и няколко стотин милиона лева. Кажете ми друг бизнес в тази държава, който е за над 8 милиарда лева и то налична суха пара, която я има и само трябва да си я вземате. Странното е, че населението намалява, услугата не се подобрява, а бюджетът се увеличава.
преди 15 години бюджета на Националната здравноосигурителна каса беше 800 милиона. 800 милиона? Сега е 8 милиарда. Това са тези 4 милиарда евро, унищожени ваксини, които са бюджета на нашата здравноосигурителна каса. Прогнозите на последния анализ на разузнавателното управление на Съединените щати, говоря за сериозен анализ, не за внушение и манипулативен документ, е, че до 35-та година България ще бъде с 4 милиона и половина население. Не знам тогава дали ще стигнем до 20 милиарда бюджета на Националната здравноосигурителна каса, но ако видим цялата система, действително оценката е потрясаваща. Казахте концентрационен лагер на няколко пъти днес. Да. Аз виждам геноцид. Съзнателен и то провеждан от тези хора, които в Тавос отиват, за да се покажат в една изключително скъпа среда и да ни дадат ценни напътствени икономическия форум, който ще правим с нашето здраве. Какво ще правим с нашата демокрация? Как икономия и изкуствен интелект ще замени изборния процес? А какво правим ние? Вчера чувам, че общинска болница купува лекарство на една цена. Частната болница в същия град купува същото лекарство 28 пъти по-скъпо. Пъти. 28 пъти по-скъпо. Да? Този, който е шефа на частната болница, казва, това е нормално. Законът ми го позволява. Пазарна икономика. Да. Ето. Нали, пак става дума за здравето. Всичко това се прави за здравето на хората. Да. Не си помислите нещо друго. И за това ставаме все по-здрава нация. Да. И все по-малко. И все повече, или 8 милиарда, 10 милиарда, 20 да станат, пак няма да стигат, защото човешката алчност е безгранична. Човешката алчност е безгранична. Уважаеми зрители, човешката алчност е безгранична. За жалост няма и морал в нея, защото забравяме, че здравето, съдбата и живота на хората не е въпрос на пари и на печалба, а е въпрос на призвание и на кауза. Ние ще продължим да следим тази тема. Май месец е близо. Макар и в нашето скромно студио, макар и в нашия скромен YouTube канал, знам, че има достатъчно мислещи хора, които чуха и видяха какво казахме. Следете темата заедно с нас. Знае ли човек, може пък в един момент да се окаже, че има разумни хора и в и сред управляващите, които няма да позволят това да се случи. Вие бяхте с предаването конкретно YouTube каналът на Поглед Инфо. Аз съм Георги Стамбулиев.